Мечтата на всички колеги, които обичат да изравняват с база. А именно BeUp гела на PNB. Какво е BeUp гел? Продукт, който е 4 в 1. Не се изисква да слагате бонд, не се изисква да слагате база, преди да го поставите директно на нокътя. В него има и бонд, и база, затова промазваме един тънък слой, полимеризираме и след това изравняваме с него. Освен, че ни спестява много време, защото нямаме бонд, база и отделно да поставяме цвят, има още едно предимство, което е, че е с тиксотропно действие. А какво е тиксотропното действие? В момента, в който започнете да движите гела с четката, той става по-течен и се самоизравнява много лесно, а когато спрете, гела просто спира да се движи и не се разлива. Искам да подчертая, че това е твърд гел, а не база и можем да го пилим след поставянето, така че да получим перфектната форма, която сме искали. И нека да преговорим стъпките на поставяне. Буквално може да почистите само с клинер нокътя, след това поставяте един тънък слой от BeUp гела, полимеризирате го и след това започвате изравняването отново с BeUp гел. Както виждате, цветовете са плътни и се полимеризират много добре. Наистина, при сваляне нямаше никакво замърсяване на фрезата, което е супер плюс. Нямаше как да не пробвам и гел лака 012, който е хубав класически червен, Ферари или там както искате го наричайте. Искам да видите колко е плътен, в един слой почти на 90% дава на пълна плътност, да не кажа и 100. А сега слушайте внимателно, от 20 до 27 април акция на всички продукти на PNB на сайта им 3 плюс 1. Купувате 3, получавате 4 подарък. Бързо влизайте на сайта pnb-shop.bg и се възползвате от страхотната промоция.